Опа, извинете, и сега ще ви обърна внимание. Така, бях се надъхал да правя bike check видео, защото си викам, колелото ми е готово, трябва да направя едно видео с частите, всичко да обясня кое и какво. И всъщност стана нещо. Че, не, просто да покажа. Ето това стана. Честно казвам, за 25 лева не очаквах повече, но... Не съм бях доволен на тази билка, не очаквах да се разцепите. И реално в момента съм сега малко почивка, докато си взема новата билка. Също се намерих една билка, като предишната ми старата XCT, която беше, бих казал, една от най-добрите билки, която съм карал. Лично за мен. Беше някак дървена, но аз тогава бях свикнал с твърда вилка. Не издаваше кой знае какъв звук, не луфтеше чак толкова. Като цяло ми беше много приятна. Обаче понеже сега наближават празници и кога ще получа тази вилка, нямам си никаква представа. Нямам си никаква представа, защо да чупя толкова естествено. Нещо съм участвам ли какво. Ще всъщност да преборим щупените вилки, които съм имал през живота. Значи това е тази. Ето твърдата вилка. Алминка. Ето тежката седалка. Само не отцапам нещо. Само напълна на часовник между другото. Ето така. Тя ще обясня всеки проблем, който реално всъщност проблемите се виждат. Тази е сцепена. И е алминиева и аз нямам доверие принципно на заварки. Кабели на алминиево. На алминиева вилка да имам доверие. Тази сегашната, която беше. Да, това се вижда проблема. Тази изглежда доста добре. Но е този мъртвия ход. Ход. Не знам да се чу добре. Не е добре. Тази е цепена. И то два пъти. Всъщност тази беше сцепих я, заварих я. Паза пак с цепи и тази е същия проблем като унази, само дето тук е напълно откъсната арката и не знам кога да ги правя вече толкова звилки. Аз тук колекция се направих, някой иска ли? И то часовник работи между другото, трябва му купя батерия. Както идея, сега ще отида да оставя на Искрен капата, която ето тази главина ще слага. Понеже ми е разгубено колелото, искам да... Искам да измеря колко тежи тази седалка, понеже ми беше много интересно колко... Каква е разликата в сравнение с другата, каква с масовата. Ти много яко изглежда. Сега ще сравним седалката на Баба Яга и октамаската седалка. Галактическата на този хипермодерен кантар, тази
460 грама. Като се има напред, ето пластмаса, но ето това много тежи. Ето това охлювче, което захваща тук. А тази пивотална седалка, сряза на колче, разбира се. Алуминиево. Точно 400. Разликата е... Има разлика. Аз усетих нещо, че е по-лека. Но викам, може би те ми се струва, обаче... Да, наистина са по-леки. И да, хипер голям маняк съм на това да си режа колчета. Просто не ползвам другата част от колчето и реално не виждах смисъл да имам още една педа колче. Е така. И спокойно колчето е достатъчно дълго да не ми сцепи рамката. При по-дългите колчета е по-опасно да бъде някъде тук, понеже натиска е по-голям. Но това малкото колче няма почти никакво значение. Е, има значение, сега да не е някъде до тук, но в момента колчето се намира някъде ето до тук. И достатъчно здраво се закрепва и нямам притеснение от това да направя някои беля с рамката. И отново сме на линия. Ето е новата вилка, като старото ми XCT. 2,6 кг. Това е с половин килограм по-тежка от миналата ми вилка. Но се чуя как да влекотя. Махнах ето с болтове е тук, които бяха, нали, за вибрейка, и свалих цели 40 грама. И се чуя дали мога да улекотя тази вилка още. Решението, да, можех. Погледнете това. Ето сега се вижда в петързата. Има набита отверка. И с няма да представя какво прави тази отверка тук. Явно не е успял да изкара. Дали се успея да изкара? Тук тяло не, това си няма да представя какво е. Някой... Не знам какво е. И това изварих от вилката. Някакъв подарък. Така, направихме... Сложихме вилката. Но реших, че... Мога да направя от две вилки една. Разгубих се XCM-а и тази вилка. Чао, малко! Разградско разчистване. Не. Не остань. Сколько это где-то? Ну, давай. Опа. Давай, да. Родата се отмъщава. О, ти стана доста добре. Сега 360. Мале ти, ако го биш стъпа. Виж другото, ето го и моя BMX. Вече е сгубен.